Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Станчо Пенчев, а вие сте с предаването Добър ден, Шумен. Темата на предаването днес е музиката и съвременната, и музиката в миналото, музикалното дело в Шумен. В първата част на предаването ни гостува Николай Тодоров Кайо. Едно известно име в Шумен, композитор, изпълнител, създател на различни музикални форми. Той ще представи своя сборник от авторски песни "Незнайно вино". Премиерата на сборника е днес от 18 часа в читалище Добри Войников. Във втората част на предаването ни гостува доктор Антония Панева, началник отдел Държавен архив в Шумен, с която ще говорим за известната фамилия Дюкмекджиеви, която има голям принос за музикалното дело в нашия град. Гледайте ни, ще бъде интересно. Сега казвам добре дошъл на Николай Тодоров Кайо, композитор, изпълнител. Много от шуменци ви познават. Но сега повода е един сборник с ваши песни. Така, да. Който е песни писани през годините. Така е, да. Как се роди всъщност идеята за този сборник? Ето, нещата, които се натрупаха, около 100 песни имам общо. Но има някои от тях, които са донесли награди, както на мен, на читалището, от различни конкурси, от международни фестивали, като написване на оригинална музика, също музика, която съм писал за спектакли в театъра, когато бях диригент там, колко години, не помня, 15 или там, още като се почне от "Ние не вярваме Штъркели", една пиеса на Недялко Йорданов, на която натвариха пак с музикални неща, с оркестър, с певица, как се казва, Мариана Преславска ли беше. Много хубав малък оркестър, който трябваше да се направят около 12 пиеси. И положихме много труд, всичко се стигна, имаше един много хубав режисьор, който сега още ще го спомням. Младо момче беше, после стана оперен режисьор. Той изискваше много. И в един момент играхме 2 представления на "Ние не вярваме Штъркели" и трак. Пиесата е спряна. Отидаха ни. Но това все пак през годините. Така че от там имам наследство, много неща направени. От рециталите с заслужили артист Иван Тонев, като вземем, които сме правили двамата. Даже това заглавие "Незнайно вино", той на него го дължа, защото на времето ме пробута и на стихчета от едно списание на събрахме от това автор, който не е много известен, но жегна самия текст е на едно откровение. Аз обичам хубавата поезия. И ако една дадена поезия ме въздейства по някакъв начин, няма начин да се захвана. Такъв е случай беше и с Недялко Йорданов, и с Евтим Евтимов, като вземеш, Иван Пейчев. Имам, даже в последно време тук имам една пиеса на една Мария Йосифова. Тя починала. Познавам се лично с нея. Тя беше дала няколко стихове и имам направени 2-3 песни по нейни текстове. Така че отделил съм от тия 100 работи, не че може би това да е най-хубавото, но съм отделил някои, които са допринесли за доброто име на Шумен, доброто име на читалището, за 3 големи награди, не първа. Големи награди на международни конкурси за авторска музика. И не само те и други. Кажете ги, кажете ги. Той имаше една такава болест за море и спомени, Варненския международен фестивал.
в който имаме много участия. Там тръгнахме с малка серенада. Много съм така доволен от това, че застанаха зад мен и ми помогнаха много. То не е само разучаване, всичко, но изпълнение, студийни записи. И направиха много от песните, които са включени, те са около 30 неща в този сборник. Много от тях са от море и спомени. Ще ви разкажа един много интересен случай. Те имат награди върху море безкрайно, моряшката жена, като вземеш, на тая тематика. Обаче стигаме до една втора награда и не може повече. До там. И аз се ядосах веднъж. Викам, айде сега, този път ще ги оставя, може пък не ги харесват групата. Викам, аз ще изпълня. Защото една друга специалност, която имам от консерваторията, беше естрадно пеене. Подготвих се, направих една моя авторска песен, изпяха и в един момент идва директора, артистичен директор на фестивала там. И Кайо Коста, доволен ли се? Викам, защо? Втора награда, казах. Пак втора. Викам, добре, на кого първа? Как се казваш? Румяна Карадимчева, на моя любимия ми даскал, дъщеря с една много хубава вокална група от от училище, музикалното училище Любомир Пипков, с бяла тишина. На Борис Карадимчев, да. Не мога да му се сърдя, викам, тъй може. Тъй приема. Такива и много интересни случки има. Тия 30 песни, които са вързани, са просто съкровенни. Някои от тях са били наградени и са участвали в наградите за международни конкурси. Пял съм ги в... Кажете в кои конкурси? Това също е интересно. В Пловдив 2 пъти носители на голямата награда с тази песен, която мислихме да пуснем днес, ама не стана. Тя е нещо, което страшно много ме развълнува. Евтим Евтимов. Оказва се, че голям автор е той човек. Той пише музика с думи. Не може да прочетеш това без да усетиш музиката вътре. И така ми подейства с една стихчета малко, в които се личи българщината, личи фолклора. Някак си на трендафил лице си грява, под луна ли вечер си вървяла. Песен ли пред тебе вървялата си, толкова хубава и бяла. Викам, ти нещо няма да върви без да се пусне, нали, малко фолклорен елемент. Вкарах вътре като на Теодоси Спасов, обаче в естраден аранжимент, някой друга хлопка и електроника. Аранжиментът стана прекрасен. И момчетата с начало, мъжката част на малка серенада, начало с Тодор Дачев. Той е златен. Такова изпълнение. 2 големи награди в Пловдив на песенния фестивал. Как се казваше, той има тяхно име специално. Другия фестивал в Стара Загора под липите Златен прах Сирони се казва. Лично Стефан Йомов, директора на Тоника, беше председател на журито. Подиреме, да дадем нотите. Не дам щестна ръката, разбира се. С нея песен в чужбина. Бяхме в Украина, в Молдова, в Румъния, в Турция. Имахме концерти. В Гърция ми са най-хубавите спомени, защото там много добре се приемат моята група вокалната. Просто те пък и така пяха. Бяхме на концерти на
Паралия Олимпус беше, дето са курортния им център там. Невероятно изпълнение, всичко беше много хубаво. Обаче е така, че групата се отива до година, 25 години ще навършат от създаването си. Имаме вече 3-4 души, които починаха. Някои се отказаха, защото като мен гласа вече не е свеж, силите си отиват. И пък млади хора много трудно можеш да ги накараш да дойде да се занимава с изкуство в тия времена. Така че нека да останат тези неща, които те са правени за Шумен. Авторитета на шуменската музика, чрез грамотици килограми имам там долу и една грамадна, то не е купа, ми е един пламък направен от бронз, голямата награда. Седят като спомени, но нека искам да останат и нотните материали. Ние издадахме и албум с CD вътре, записи студийни. На тези песни? Да, има ги. Има ги. Мисля, че при нашата секретарка Летелина Палазова има още от тия дискове. Те са с снимки, с всичко. Не са много красиво направени. Нека да останат, защото не е хубаво да се хвали човек, нали? Една от интересните неща е, че примерно аз съм сигурен, че в Шумен, и в България няма друг композитор или като мене такъв случай, да му е възложено от чужбина да напише музика на чужд език. Нали? И да стане музиката популярна, не тъй само просто. Да, разкажете за този случай. Случи се обмяна на опит с някакви руснаци, които просто от общината казаха, това е отдавна. Казаха, Николай да отиде с китарата там, трябвало да има среща между творчески колективи и на Русия, и нашите, обмяна на опит и такива неща. И кой да отиде, кой лятно време, те всички на почивка, каят тук в Шумен, не бяхме къде са. Викам, добре, ще отидем. Правим публика там. Добре, ама то много останало, че ме накараха. Аз от първи момент не ми се хвърляше много. В малката зала Сава Доброплодни. Ма какви хора? Той е един художник, който бил рисувал иконите на храм Христа Спасител в центъра на Москва. Голям художник. 3-4 души поети. Един композитор техен, бард музикант, младо момче. И вечерта, след като мина тържествената част, те четаха стиховете, вече имаше тържествена вечеря, тя стана много задушевна атмосферата. Дадаха ми китарата без такова. И аз какво от моите си казах им, не ми идва на ума други работи, да им пея руски песни, много. Викам, че ви изпея от моите неща. И в един момент пълна тишина, всички ме запнали, аз имам снимки оттам. Усещам едно присъствие така от тук, от там, покрай мене, запад. Така, по този начин се запознах с една голяма поетеса. Олга Харламова се казва. Заслужил деятел на културата в Москва, в Русия. Водещ програми, води по първи канал на телевизията им. На всичкото отгоре има над 10 стихосбирки издадени. Голяма лично. И даде ми 2 от тия стихосбирки, дето носеше. Опитайте дали няма да стане нещо на моите тексти. Направих, те като се заминах, направих, 3 песни направих по нейни стихове и донадих с моите, така горе-долу един диск и го изпратих. Тя толкова се и харесали работа, тя направо била въодушевена страшно. Просто и целият този диск го издава в друг формат,
там с снимките му с това, и понеже се казваше най-хубавата песен там Листопад, кръства го Листопад и го лансира в Москва. Аз като вие не знаете. Тя мълчи. На следващата година идва пак през Варна, минават от тук с друг колектив. И обаче аз му нямаше в Шумен. И станала и говорила, пускала какво било на чудеси. Юрий Аврамов разправяше, той беше жив още тогава. Страхотни неща, как се направи. И така че музика, тя само текста даде, музика, аранжимент и изпълнение. И всичкото и благодарение. Как бяха изпълнени? Само от вас, с китара? Да, аз самичък ще ги изпълних. С китара, с акустична китара? Цял оркестър. С оркестър? Аз се правя аранжиментите с голям оркестър. И звучи богато. Даже аз съжалявам, че нямаме възможност. Но ще видим как ще стане да ви изпратя. По-нататък може да пуснем, да. Не, ще ви изпратя да ги имате. Те са много интересни работи. С най-голямо удоволствие ще ги излъчим. Просто съм горд, че някакъв си никакъв си там музикант. Едно малко градче в една малка държава и да хоп в Москва и ставаш известен. С песента Листопад, наистина хубава тя. Самата на стиховете те карат, понеже имам закалка от театъра и друго се получи. Така съм, затова е основната цел на сборника е именно тази, такива неща да ги съхрани, защото те са хиждане, това ние сме поданици на град Шумен тук. Това е богатство на Шумен, това е паметта на музикална култура, която това е, да. От нас идва, от мене, от втори, от трети, автори на текстове тук. И след време някой ще ги изпълнява. Освен вас, има и други изпълнители. Има нотни листи. Където има, в нотните, ама тя всичко. И като го чуят, и може да го парафразират, да направят някои промени в тактове, било ритмика, такова и се казва в ново виждане някакво. Но това води до съхранение на това са ценности. Особено няколко песни за Шумен, които имаме. Добро утро, град, многоетажен, тук е правен в радио Шумен беше. Шумен мой също е на много хубава пиеса. Там ще намеря начин да ви ги дам. Те е хубаво да ги пускаме, да ги виждат шуменци от по-новите поколения. Ще разпиша с две ръце правото, нищо просто да звучи. Знаете ли, има някои пиеси, които аз се разплаквам, като ги слушам. Особено тази, дето ви казах на Евтимо. Това са неща, които остават тя и като музика, и като композиция вътре направено. Като минаха годините, като съм ми харесва. Да, имате запис на тези неща? Имам ги в студийни записи, имам ги в телевизионен вариант. Добре е да бъдат с видео, да. Но ще уточним тези неща след предаването. Ще видим просто, когато има някакъв, сте свободни, имате свободно време, ще донеса на лаптопа, имам 10 филми от явяване, от концерти, от такова. Мисля, че и на диско, и на DVD-та имам също. А сега работите ли нещо? Пишете ли музика? В момента са не дали задача да свърши с този ангажимент, защото много стана година нещо. Не можем да го... Да, премиерата се отложила заради извънредното положение. Да, ужас е. И сега искам да готвя, имам някои проекти. За пролетта ми се ще да се върнем към корените на забавната музика. Искам да направя един, ако не успея есента, то в началото на следващата година, един танго концерт. Тангото все повече и повече остава в схемата на музикантите. Тя е вечна музика. Да, вечна музика с красиви неща, които и до ден днешен
музикантите не ги отхвърлят, напротив, клонят към тях. Дори в последно време гледам Хулио Иглесиас и той посяга към и такива много интересни решения. Това е в испаноязичната традиция, така да. или иначе. И искам да направя един така класически концерт на танго от различни видове. Аржентинско, отделно Бразилия, Европа, защото има европейско, което е по-различно. Италия, Франция, по времето на Едит Пиаф там, Саша Дистел. Нали, и немското танго още от преди Втората световна война има образци. В Америка не е чак толкова популярно, но във Франция, особено пък за Италия да не говоря. И съм решил да подбира отделни, да ги изгладя, да ги направя с нов аранжимент, да ми направя, ако мога, или солови, или в многогласна хармония изпълнение. Ще ги запиша. Аз винаги записвам, като стане хубаво. Записвам, защото на другия ден може да развалим нещата. Пък тъй като си ги имам като отворя... Кой да ги запише? Кого сте предвидели с гост? Ами ще направите записи? Записвахме в радио Шумен... Не, изпълнителите кои ще бъдат? Малка серенада. Малка серенада, да. И те ми помагат за всичко. Новите, те сега имам доста нови хора, работя и с тях. Така че един такъв концерт ще бъде много интересен. Дори ако даде Господ да имаме възможност да отидем пак в чужбина някъде, да се явим на някой конкурс или нещо, една такава танго програма. И ще очакваме с нетърпение. Ще бъде много хубаво. А иначе за индивидуални изпълнители нещо готвите? Някои от моите хора изпълняват и индивидуални. Тук има песни, които са пак наградени с соло от един изпълнител. Имам дуети. Трио нямам, но въобще солови и дуети имам отделно. И съм доволен, защото тогава е отговорността много по-голяма. Когато си сам, с микрофона става страшно. Така е. Ами, желая ви успех. Благодаря ви за участието. Значи да припомня днес от 18 часа в читалище Добри Воников, зала Сава Доброплодни. Сава Доброплодни, да. Ами аз ви благодаря. А ние, уважаеми зрители, ще се върнем след няколко минути с следващата ни събеседничка.
Отново сме в студиото и казвам добре дошла на доктор Антония Панева, началник отдел Държавен архив Шумен. Както казах, днес темата е музика и ще говорим за една известна фамилия, шуменска фамилия, Дюкмеджиеви. И търговци, и музиканти, просветители, въобще много, много интересни хора. И шуменци, най-важното. Първо да благодаря за поканата. Действително една изключително интересна фамилия. Дори когато се говори за, понеже предния път, оттам тръгна и нашата идея за по-нататъчното предаване, когато говорихме за първия български оркестър, точно един от фамилията Дюкмеджиеви участва в нея. Но когато с вас говорихме да бъде тази днешната ни тема, всъщност си помислих, че ще бъде по-интересно, може би, също да се поговори малко по-общо за фамилията, защото това е една и многобройна фамилия, дала много музиканти, свързва се също така и с търговското минало и въздигане на Шумен. И всъщност дори, ако може да покажем, да започнем с снимките на къщата, в едно изследване на шуменските възрожденски къщи, това е от 1965 година всъщност изследването, което е дисертация към Българската академия на науките, е включена и фамилната къща на Коста и Жеко Дюкмеджиеви. За тях след малко само като имена да ги спомена. Но къщата е изключително интересна с това, че е определена като единствена по рода си такава за Шумен. Тя е къща близнак, за да придобият зрителите ни за какъв мащаб на строителство по това време, 1851 година се датира строежа и става въпрос, е строена на 2 етажа, с общ около 3,90 са били таваните, до тавана, стаите и също така следващата снимка, може би, един много интересен детайл има само в тази българска къща, тъй като в изследването са проследени. Да, тук имаме и баня. Това е много интересно, или поне за мен беше изключително интересно, защото по това време знаем, а това са много интересни всъщност детайли от вътрешната архитектура, розетка на тавана, къщата е била много богато украсена и действително и красива, с 2 огромни салона от по 11 на 3 метра. Къде се е намирала? 303 квадратни метра застроена площ, което наистина е нещо огромно. Намирала се, сега това ми беше на мен интересното, в книгата къщата е, местоположението е дадено на улица Стара планина номер 2. Днес обаче на улица Стара планина номер 2 къща Авшарян, която също е запазен такъв комплекс. И ще ми бъде интересно на самата мен да разбера дали все още съществува. Специално тази на Дюкмеджиеви. Дали са я запазили, защото от 60-те години до днес доста време е минало, доста се е променил града ни и е възможно и да е разрушена. Но тогава е била... Тогава, към 65-та година, а между другото, изследването, което е пък при нас в архива за рода на Дюкмеджиеви от Марко Хаджиев, мисля, че беше датирано от 80-те години. Значи, възможно е към 80-те все още да е съществувало, защото там също се споменава и за фамилното им жилище. Друго интересно всъщност е, че Джумалиев използва един израз, че са създали първия универсален магазин в България. Пак да помоля за следващите снимки от... тук банята се вижда. Това е все още от къщата. Това означава вътрешен водопровод по това време. Това означава първо вътрешен водопровод, второ и собствена баня да си имаш, защото по това време е било изключение в българските къщи специално да имат такова помещение, битово. Знам, че се ходило на публична баня. А това е всъщност, пак да използвам определението, първия универсален магазин или може би сега за съвременните граждани първия мол в България по това време. Строен е пак към средата на 19 век от Дюкмеджиеви за нуждите на търговската им дейност. Това е съвременна, от Google Maps е извадено съвременна снимка на сградата. За наше щастие все още съществува, за наше съжаление е в изключително лошо състояние. А за мен това е една от сградите знакови, не само за Шумен, за цялата ни страна.
Това е Велико Дюгмеджиев след малко за него. Частна, но си има механизми. Да влезе, в проект. Трябва да влезе в някакъв проект, да бъде запазено. Има механизми, по които това може да бъде направено, но това е тема на друг разговор. За Шумен, така или иначе, ако я загубим. Интересното е, че е било то се видя всъщност на 2 етажа. Имало е мебели, внос от Виена, от Австрия са били мебелите. Подправки също така. Всякакви стоки. На 2-ри етаж са били складовете, на 1-ви етаж е било като малки магазинчета и склад и магазин. Продавали са се и лекарства също, да, и действително поради разнообразието на стоките, както виждаме от подправки, лекарства, платове до мебелите, големите печки също така. Това е някакво много хаос за Шумен и България, предполагам. Да. За времето, за което става въпрос, средата на 19 век, Шумен всъщност измества Одрин. Знаем, че 3 големи центъра, и военни, и стратегически, и търговски, включително на империята, са Цариград обикновено или не Константинопол, Истанбул. Той и Константинопол, така, си по-старото име, по това време. Гърците само така го наричат. Мегали, идеята е, Одрин и Шумен. След Кримската война 53-та и 6-та година, Шумен всъщност измества Одрин. И тук се съсредоточава и войска, и икономически също много се замогва града ни. Променя се и неговия облик. Виждаме по това време, в това изследване, за което говорих, не само и тази къща, но и други къщи от подобен тип вече изникват. В момента, всъщност, пловдивските къщи са така най-известни, но за съжаление в Шумен не са запазени толкова много от тях. Нашите не са отстъпвали, не отстъпват по нищо на тези богато украсени и големи пловдивски къщи. Както и да е. Да продължим нататък с музиката. Там е имало хора, които са ги запазили, тук явно е нямало такива хора. Тук просто, някак се там така е била голяма борба, между другото. Там просто имали са хора в тогавашната партия, така да кажа, БКП, които просто лобират за своя град. За съжаление, нашия град е разрушен и продължава това да се руши. Би могъл да стане един изключително красив град. Нещо, което за съжаление не се случва. Поне аз не виждам за себе си като гражданин мисъл в архитектурно отношение да има синхронизация и хармонизация между старото и новото, дори между новото и новото, един крайречен булевард, ако вземем, там някакси не виждам естетическа мисъл, но това са натрупвани от много години. Натрупвано и много трудно ще бъде коригирано. Да не говорим за центъра, което няма управяне общо взето. Центъра ни това е един тук можем да съжаляваме за възрождение. Младите шуменци не го помнят, но по-възрастните го помнят. Това беше един великолепен площад. Сгради, строени във виенски стил. Това е което. Все още имат частици запазено от това, но за съжаление наистина частица и не се и поддържат много. Поддръжката никак не е лесна. Поддръжката, никак не е лесна, но има сложни процедури. Ако са паметници на културата, има нужда от оценка от Института за паметници на културата, по какъв начин да се ремонтират, реставрират, но няма значение, така или иначе. Но то така и трябва да си има строги изисквания, защото иначе ще се получат интересни резултати, предполагам. Да продължим. Всъщност, това е Велико Дюгмеджиев. Всъщност, историята на Дюгмеджиев се проследява до 3-то поколение след него, като интересното е, че и той, и неговите братя все са следвали някъде в чужбина. Специално той, това са негови снимки, които можете да покажете, докато минава малко биографията му. Той е роден 1877 година в Шумен, завършва Кралската музикална академия в Дрезден. Интересното е, че за нашите стандарти доста късно отива да учи там, на 18 годишна възраст. И след това, веднага, когато се връща в Шумен, още през 1898 година, едно от първите неща, с които се захваща, е, че създава музикалното дружество Родни звуци, което и до ден днешен е известно не само в Шумен, в цяла България.
След известен период учителстване по музика в Шумен, той има период от съвсем кратко едногодишен престой в Солун, където също става учител в тамошната българска гимназия. Има една интересна случка по спомени в архива, че там също веднага създава за цялата му дейност, ще кажа само, ще отворя скоба, е характерно, където и да отиде, каквото и да прави, той създава оркестри, дали ще бъде хор, дали ще бъде симфоничен, няма значение, но изключително активен деятел е бил в областта на музиката, музикалната сфера. Там създава симфоничен оркестър от ученици и на един от концертите присъствали валията на Солун и турски училищен инспектор и били толкова впечатлени, възхитени от представлението, че дали по няколко гроша даже на ученици, на музикантите ученици. Това коя година е? Това Кои години е бил там? Точно като уточнение не мога да ви кажа, но знае се, че през 19 век или? Да. Още... Значи да видим, 98 ако се връща, може да е било края или началото, най-много на 20 век. След това отново се завръща в Шумен и след като се завръща тук вече го виждаме 40 години в структурите на различни формации и преподавател по музика в различни и в мъжкото педагогическо училище, и в девическата гимназия в Шумен, в института, педагогическия, бъдещия Шуменски университет. Създател е на пиано септет, който става първия с камерна музика пак в България. Изнасят концерти, веднъж седмично, между другото, което никак не е малко. Това са пак тия традиции на възрожденския Шумен, това отношение към музиката. Имало е много известни, това се остана като традиция, учители по музика, учители по пиано, по цигулка. Ние още помним, нали, Спиров, който беше един така общо известен в цяла България като един от най-добрите учители по цигулка. Да, тук, между другото, Зидаров е бил, например, в пиано септета. Брат му Коста Дюгмеджиев и Пресиян Дюгмеджиев също са били. С променлив състав е бил, но и те са били. Аз в началото щях да спомена и за братята му. И Коста и Пресиян също са известни в музикалната история на Шумен. Остават, че и на България, защото Пресиян от 20-те години на 20 век се установява във Варна, където създава всъщност там пак и оркестър, и хор. Той се води един от каквото е, може би, Велико Дюгмеджиев за Шумен, такова и Пресиян за варненското музикално дело в училищата. Хорово пеене, оркестровото дело. Коста Дюгмеджиев, той се връща в Шумен. Той, между другото, е изпратен в Дрезден или в Берлин беше да учи. В Брюксел, да учи търговия. Обаче завършва музикалната академия и се връща тук и става учител по музика. Иначе Пресиян си учи и в Москва, и в Лайпциг, мисля, че и в Дрезден. Той специално музика учи, както и Велико. Вече са решили, явно Коста беше, понеже мисля, че по-голям от тях, другите вече пътя е бил проправен за тях от батко им. И какво друго за Велико? Всъщност, може би, той остава най-известен с две неща в историята на българската музикална сцена, така да се каже. Първото е 1906 година, представлението на Червената шапчица, детска оперета от Франц Апт. А второто е 1914 година на 10 май, Кармозинела, оперетата, вече така наречената голяма оперета от Холендер. И с това се поставя началото пък вече на така наречената голяма оперета. Оперетата се разделяли, не преди, на голяма и на малка, тъй като по съдържание и по музика е била различна явно за различните жанрове и възрастови и състави, понеже е играна и от различни възрастови състави. Интересното е, че в тази оперета, която е Червената шапчица, съответно е от ученици. Той си ги е подготвил съвсем на, бих казала, професионално равнище.
И всъщност с делото на Дюгмеджиев се поставя началото на оперетното дело у нас. Той е от създателите на оперетната дружба. Тя се създава също през 1914 година в Шумен. Между другото, съвсем... И първата в България. Първата в България, и тук искам да отворя една така интересна скоба за мен беше, когато реших да проверя в нета отзиви така по темата и попаднах, че всъщност професионалната опера и оперета се създава от, той пак един шуменец, Атанас Сладкаров, мисля, че беше, за който самия Дюгмеджиев, тук съм донесла спомени, после ще ги прочета. Той, Дюгмеджиев пише, той ги пренася в София. 1918 година той в София събира около себе си музиканти и там поставят първата оперета. Много интересно беше разграничението, че 14-та година в Шумен представлението на Кармозинела е от любители, музиканти. Първото професионално изпълнение в София е 1918 и към 18-та година ми се струва малко така несериозно да се говори за професионално оперетно дело, в смисъл за издържане от оперета. Най-малкото, ако говорим пък за шуменските традиции, тъй като самия Дюгмеджиев пише, че за този период от и 6-та с тази киндер опера или приказна оперета до и 14-та са изнасени от него и от неговите сподвижници тук в Шумен още няколко оперети. Той ги изброява. 3 бяха, едната от които беше литературното дружество и така нататък. Така че нямаме дупка, а си имаме продължаване, развиване на музикалния състав, развиване и на качествата, защото лично аз не се бях замисляла, въпреки че много обичам не само опери, но и оперети, особено Штраусовите, но не се бях замисляла за нещо, което Дюгмеджиев пише, когато пише за оперетното изкуство, че то е може би по-трудно от театралното и от оперното, защото е съчетание от тях двете. За театъра той пише, актьора трябва да умее да играе и да говори. За операта актьора трябва да умее да пее и да говори, а в оперетата актьора трябва да умее да пее, да играе и да говори. И тези трите качества той трябва така да ги съчетава умело, че да успее да завладее публиката. И мисля, че е бил много добър, понеже той е теоретик, има издавани книги и за история на симфоничната музика, също така и за оперетата. И не само като теоретик е успявал добре и да предаде на своите ученици това своите познания в практиката. Явно е бил и много харизматична личност, защото много са го обичали и има богато музикално наследство. Така ли, иначе, що е останало с толкова много неща? Действително, да. А какво става с така, търговското направление в фамилията? Кой го поддържа? Търговското продължава и след това. Между другото, за мен беше много интересно това изследване на Марко Хаджиев, защото той проследява момент да помисля около 5 поколения до 80-те години рода Дюгмеджиеви. Сред тях има действително хора от всякакви поприща. С търговското се занимават, между другото аз не споменах, но Илийчо, един от синовете на Хаджи Велико Дюгмеджиев, той е второ поколение, значи 1800 и някоя година. Към 1860-65 година за него се знае, че той в Цариград се включва в акционерно дружество за закупуване на първия български параход. Ходи до Лондон, за да урежда документите, купуват го. Параходът е с почести посрещнат в Истанбул и след това, мисля, че обаче след около 3-4 години, максимум 5, се закрива дружеството и продават акциите. Но това е интересно, това е още преди 1878 година. Ние сме излъчвали филм. Да. Любителски документален филм за това събитие. Така че за тях има много интересни факти. Друго, специално Велико Дюгмеджиев не е бил от така
както има един израз търговска майка да го е родила, въпреки очевидно противното. Всички представления за цялата му дейност, специално при нас в една от справките беше изчислено, че има над 500 представления и над 32 постановки. Това само на оперети и опери. Без да се броят всички останали концерти, както споменахме на пиано, септета, действително да. Всички те са били с благотворителна цел за нуждите на Шумен. Тоест събирали са средства или просто... Събирали са средства. На времето до 1944 година се е считало не за нормално, за дълг, за граждански дълг и за нещо съвсем част от ежедневието ти за свой празник, не ако имаш някакъв проблем, просто по някакъв празник да дариш. Има случаи на даряване, включително и на чорапи, или пък курбани. Те са ясни, нали? Курбан за еди какво си, когато се дава и до ден днешен това се остана като обичай. Но да речем за здравето на сина си, еди кой си дава безплатен обяд на безплатната трапезария в Нанчовата гимназия, примерно. В случая тези представления са били пак с такава цел. Да речем за по-слабите ученички, социално слабите. Става въпрос ученички за закупуване на учебни материали, на дрехи, на каквото и да е, на учебни пособия. То е имало и публика тогава, нали, което... Да, шуменската общественост вече се е развила музикалния вкус, пък и това, с което за мен поне Дюгмеджиев е допринесъл, Дюгмеджиеви всъщност, не само той, но и братята му, е, че те са доразвиват вкуса на шуменската музика точно към класиката, към тази по-възвишена тип музика, до която иначе е нямало как да се докоснат. По това време все още нямаме записи, няма как да си пуснеш диска, трябва да ти свири някой, за да се докоснеш до музиката, няма как да го чуеш. Този период съвпада и с израстването тук на братята Владигерови. Така или иначе, те са били в тази среда. Да, точно. Това формира те по това време, в началото, точно 1906, мисля, че беше май първият концерт тук в читалището, значи точно в този период. Аз казах, че искам да цитирам нещо. Всъщност, от снимките можем да покажем... Минаха ли на Кармозинела? Може би. Това са спомени на Дюгмеджиев. Една кратка историка на оперетното дело. Да, може пак да минат, докато искам, защото да го цитирам, как е по неговия спомен. И действително, на 10 май 2014 година Шуменският оперетен ансамбъл, подсилен от граждани, гражданки и учащи от горните класове, в читалищния салон под мое ръководство и диригентство представи романтичната оперета Кармозинела. Успех грамаден, публиката е във възторг. Това бе цяло събитие за шуменци. На 18 май същата година, само след 8 дни, оперетата бе повторена с още по-голям успех. След това той продължава. На 25 май оперетният ансамбъл предприе екскурзия до Варна, гдето представи в големия театър на Коста Ранков оперетата Кармозинела. Това бе радостно събитие за варненци. Те за пръв път имаха случая да чуят оперета. Оперетата се повтори няколко пъти. На представленията присъстваха и чуждестранните консули. Това също е интересно. Бехме посрещани и изпращани с флотската военна музика и множество граждани и участи. Значи оперетата в Варна отива от Шумен пак. Всъщност в България, да. Да. Но и във Варна. И по-нататък, всъщност, Пресиян Дюгмеджиев продължава това, когато става учител в... Не мога да кажа точно в коя гимназия, но там създава оркестър, пак и с оперета се занимава с постановки. Така че той продължава делото на брат си във Варна. А сега фамилията, тя си рожува на много места. Фамилията е разпръсната, има и в София, има и във Варна много наследници. Бъде музиканти сред тях. Така че има, между другото, да. Поне до 80-те години, тъй като това, което ние в архива можем да проследим, нали, е до там.
ще бъде, може би, интересно да се продължи историята, но като гледам колко са разклоненията, само до тогава това ще бъде направо непосилно, да кажа, дело за някого. Да. Ако искате преди да завършим, още нещо интересно има, ако имаме време. Има, да. Та интересното е за Дюгмеджи в 50-те години в неговата кореспонденция беше запазено нещо. От БАН му изпращат писмо, че към Института по музика се формира музей. И за целите на музея му нареждат, тона на писмото направо си беше, ако обичате да съберете каквото има и да ни го изпратите, да му нареждат да събере материали по историята на музиката в Шумен съответно. И той тогава им изпраща две неща. Нотни листи на Михай Шафран, които той пише, че са запазени от неговия баща, който е бил в оркестъра на Шафран, и цигулката на Михай Шафран, за която той твърди, че Михай Шафран при заминаването си е оставил на баща му, е подарил на баща му. След това кореспонденцията продължава. Те оценяват изпратените ноти и цигулката, заявяват му обаче, че цигулката според тях не е автентична и че ще му я върнат. Обаче интересното беше, че след това има продължение, след смъртта му неговата съпруга продължава да я търси тази цигулка и така и не е намерена. В писмото от БАН и отвръщат, тя трябва да е върната на вашия съпруг, тя твърди обаче, няма я и така. Така че фондове тогава са набирани от всякъде, предполагаме, злоупотреби. Интересно ще бъде дали все още съществува, но ето, че изпращат 76 листа, значи и 22, близо 100 листа ръкопис на Михай Шафран, който знаем, че е първият диригент на първия български оркестър, неговия създател. Ами с това да завършим. Благодаря ви за участието. Аз също ви благодаря. Това беше за днес, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Шумен. Желая ви приятен ден!